Представете си абсолютната тишина. Вие сте на стотици хиляди километри от дома. Земята е само малко, синьо-бяло топче. То виси грациозно в безкрайния кадифен мрак. Преди повече от 50 години шепа смели мечтатели видяха тази гледка с очите си. Мисиите Аполо. Те стъпиха в неизвестното и промениха историята завинаги. Но днес ние стоим на прага на нещо съвсем ново. Програмата Артемис не е просто поредното пътуване. Това е преоткриване на нашия космически дом. Затворете очи за миг. Поемете дълбоко въздух. Почувствайте как гравитацията бавно отслабва. Днес ще се отправим на едно много специално пътешествие. Ще разберем какво точно ще изпита екипажът на Артемис 2. Неща, които астронавтите от Аполо никога, ама никога не са преживявали. Отпуснете се, изчистете ума си и нека звездите ни водят. За да разберем истинската магия на това ново пътуване, трябва да погледнем назад. Епохата на Аполо беше време на сурова, неподправена смелост. Корабите бяха шедьоври на своето време, но управлявани от хиляди механични превключватели. Аналогови циферблати светеха в полумрака. Компютрите на борда имаха по-малко памет от един съвременен смарт часовник. Астронавтите летяха в малки, изключително тесни капсули. Те разчитаха на гения на инженерите и на собствените си инстинкти. Но времето не спира своя ход. Космосът ни зове отново. И този път ние сме много по-мъдри, по-тихи, по-подготвени. Артемис 2 не е просто продължение. Това е напълно нова философия на летене. Представяме ви новия космически кораб. Неговото име е Орион, задвижван от най-мощната ракета, строена някога. Той ще следва съвсем различна орбита. Орбита, която ще отведе хората по-далеч от всякога. Нека влезем вътре в този нов свят. Да видим разликите през очите на самите астронавти. Нека започнем от самото начало. Моментът на изстрелването. Ракетата SLS се събужда с грохот, но усещането вътре в капсулата Орион е различно. При Аполо вибрациите бяха брутални. Металът стенеше. Сега модерните материали абсорбират шока. Астронавтите на Артемис ще усетят мощта, но тя ще бъде овладяна. Като пътуване в луксозен високоскоростен влак, който се издига право нагоре. Плавно, уверено, почти хипнотично. Но какво се случва вътре в кабината? Отворете очи и се огледайте. При Аполо навсякъде имаше сиви панели, безброй копчета, които изискваха постоянно внимание. В Орион ви посреща нещо друго. Стъклената кабина, големи, ярки, интуитивни екрани. Всичко свети с мека, успокояваща синя светлина. Софтуерът мисли заедно с екипажа. Екраните показват само това, което е нужно. Тишина за очите. Много хора вярват в един популярен мит. Митът за клаустрофобията в космоса. Че капсулите винаги са тесни като консервни кутии. Аполо наистина беше такъв. Но Орион предлага нещо безценно. Пространство. Вътрешният обем е с почти 50% по-голям. Астронавтите на Артемис 2 ще могат да се протягат, да плуват свободно в безтегловността, да намерят своя личен ъгъл за покой. Нека поговорим за звука, или по-скоро за неговата липса. В миналото системите за животоподдържане бяха шумни, вентилатори и помпи бръмчаха непрестанно. В Орион акустичният дизайн е доведен до съвършенство. Изолацията поглъща излишните честоти. Остава само леко, ритмично жужене, като бял шум, звук, който помага на ума да се отпусне и да се слее с ритъма на кораба. Погледнете към лицата на екипажа. Това е изцяло нова картина. Аполо беше мисия на брилянтни, но еднотипни пилоти. Артемис 2 носи духа на цялото човечество. За първи път жена ще пътува отвъд ниската околоземна орбита. За първи път цветнокож астронавт. За първи път човек, който не е американец, а канадец. Те носят мечтите на всички нас. Екипаж, който отразява разнообразието на самата Земя. А сега погледнете през прозореца. В Аполо илюминаторите бяха малки и често замъглени от слоеве стъкло. Прозорците на Орион са кристално чисти, изработени от високотехнологични полимери и стъкло. Те предлагат широк зрителен ъгъл,
Представете си гледката. Цветовете на Земята са по-ярки. Контрастът с черния космос е поразителен. Все едно гледате Вселената в висока резолюция, без никакви прегради. Преходът към безтегловност. Как се усеща това? В миналото преходите бяха резки. Сега, благодарение на прецизните двигатели на Орион, откъсването от земната гравитация е като плавен танц. Тялото постепенно олеква, кръвта се успокоява, мускулите спират да се борят с тежестта. Това е състояние на абсолютно физическо умиротворение. Усещане, че се носите по невидими вълни. Има една ключова разлика в маршрута. Аполо се насочваше директно към Луната след една или две обиколки на Земята. Артемис 2 ще направи нещо различно. Висока земна орбита. Корабът ще се отдалечи на десетки хиляди километри, но ще остане гравитационно свързан с Земята за цяло денонощие. Това ще даде време на екипажа да тества всичко. Да свикне с кораба в една спокойна, безопасна среда. Време за адаптация. Връзката с дома. Как космонавтите говорят с Земята? По времето на Аполо чувахме пукане, пращане, забавяне на сигнала. Артемис 2 въвежда оптични комуникации, лазери. Те пренасят данни милиони пъти по-бързо. Екипажът няма просто да чува гласове. Те ще могат да гледат Земята на живо, да изпращат видео с невероятно качество. Връзката с дома ще бъде ясна като планински кристал. Представете си как астронавтът се носи пред екрана. Благодарение на тези лазери той може да види лицето на детето си на Земята, без забавяне, без изкривяване. Въпреки че ги делят стотици хиляди километри пустош, те са виртуално заедно. Тази психологическа подкрепа е нещо, за което екипажите на Аполо можеха само да мечтаят. Това е топлината на дома, пренесена в ледения космос. Нека обърнем внимание на дрехите. Скафандрите в капсулата. Астронавтите на Аполо носеха тежки, твърди костюми, които ограничаваха движенията. Екипажът на Артемис 2 ще носи костюмите Orion Crew Survival. Те са меки, гъвкави, ярко-оранжеви. Прилягат като втора кожа. Позволяват свободно движение и дори са удобни за сън при нужда. Технологията вече не е окова, а естествено продължение на тялото. Климатът на борда. Може би си мислите, че в космоса е студено и неуютно. При Аполо температурите често варираха. Понякога беше твърде топло, понякога влажно. Орион разполага с интелигентна система за контрол на средата. Тя поддържа постоянна, идеална температура. Въздухът е свеж, пречистен от въглеродния диоксид, с нови, тихи филтри. Усещането е като да дишате прохладния въздух след пролетен дъжд. Време е за хранене. Храната на Аполо често беше на прах. Трябваше да се смесва с вода в найлонови торбички. Текстурата липсваше. Артемис 2 предлага истинско кулинарно преживяване. Термостабилизирани ястия, разработени от топ готвачи. Те запазват аромата и вкуса си. Представете си как в условията на безтегловност отваряте пакет с топло, ароматно къри или крехко месо. Удоволствието от истинската храна. Тук ще развенчаем още един мит, че храната в космоса е безвкусна. Напротив. Поради промяната в кръвообращението в безтегловност, рецепторите на астронавтите отслабват. Затова храната на Артемис е умишлено подправена по-силно, пикантна, наситена. Всяка хапка е експлозия от вкусове, която връща усещането за комфорт. Храненето се превръща в ритуална наслада. Слънчевата радиация. Тихата заплаха на дълбокия космос. Когато Аполо летеше, те просто се надяваха да няма слънчеви изригвания. Рискът беше реален. В Орион астронавтите са защитени. Корабът има специални радиационни убежища. При опасност екипажът може да се скрие в най-защитената част на капсулата. Освен това, те ще тестват специални жилетки, наречени Астрорад. Те прегръщат тялото и блокират частиците. Спокойствие чрез сигурност. Пътят към Луната. Артемис 2 ще използва така наречената траектория на свободно завръщане, но по един много по-екстремен начин от Аполо. Двигателите ще се запалят само веднъж, за да изпратят Орион към Луната. След това тишина. Корабът просто ще се плъзга по невидимите магистрали на гравитацията. Никакви корекции, никакъв шум от двигатели.
Само чисто, безкрайно реене през вакуума, съвършената инерция. Приближаваме тъмната страна на Луната. Аполо стъпи на светлата, обърната към нас страна. Артемис 2 няма да каца. Корабът ще прелети зад Луната. Там, където светлината на Земята никога не достига. Представете си този момент. Цветовете изчезват. Остава само дълбокото, пепеляво сиво на лунните кратери. Кратери, древни като самата Слънчева система. Място на абсолютен, първичен покой. Един рекорд ще бъде счупен. Докато прелитат зад Луната, екипажът на Артемис 2 ще се отдалечи на повече от 400 000 км от Земята. Това е по-далеч от която и да е мисия Аполо. По-далеч от спасителната орбита на Аполо 13. Те ще бъдат хората, отишли най-дълбоко в космоса в цялата ни история. Усещането да си най-отдалеченият човек от дома. Едновременно стряскащо и невероятно освобождаващо. Мащабът. Когато сте толкова далеч, Луната заема целия ви прозорец. Аполо 8 видя това, но Артемис ще го види по-ясно. Благодарение на орбитата си, Орион ще бъде на перфектното разстояние, за да обхване извивката на лунния хоризонт. Ще виждат планини, високи километри, хвърлящи дълги, черни сенки. Пейзаж без вятър, без време. Застинал във вечността. Място за размисъл. И тогава се случва чудото. Изгревът на Земята. И зад сивия, мъртъв хоризонт на Луната бавно се издига синя перла. Земята. Нашите океани, нашите облаци. Аполо засне това на лента. Артемис ще го заснеме и излъчи в 4К резолюция. Те ще видят Земята не като карта, а като жив, дишащ организъм. Всяко цвете, всеки океан, всеки човек, когото някога сте обичали, е там, на това малко синьо петънце. Докато са зад Луната, настъпва момент на пълно радиомълчание. За около час комуникацията с Земята е физически невъзможна. Лунната маса блокира сигналите. При Аполо това беше момент на напрежение. При Артемис това е планирано време за тишина. Екипажът знае, че системите са автоматизирани. Те могат просто да се насладят на изолацията, да усетят какво означава да си напълно откъснат. Абсолютно уединение. Време е за сън. Как спяха астронавтите на Аполо? Привързани по ъглите, често смущавани от светлини и шумове. В Орион има специално обособени станции за сън. Спалните чували са проектирани да осигуряват лек натиск. Те симулират прегръдката на земната гравитация. Звукоизолацията е пълна. Когато астронавтът затвори очи, той е обгърнат от мекота и тишина. Сънят в космоса никога не е бил толкова дълбок. Осветлението в кабината играе огромна роля. В миналото светлините бяха просто крушки, включени или изключени. В Орион светлината е жива. Системата използва LED панели, които имитират земния циркаден ритъм. Сутрин светлината е студена и синя, за да събуди ума. Вечер става топла, кехли барена, подготвяйки тялото за сън. Сякаш самият кораб диша в ритъма на хората. Поддържането на формата. В Аполо нямаше много място за упражнения, само няколко ластика за разтягане. Екипажът на Артемис 2 разполага с компактно, но ефективно устройство с мъховик. То работи на принципа на съпротивлението. Астронавтите могат да тренират мускулите си, докато се носят в пространството. Физическото натоварване освобождава ендорфини. То държи ума бистър и тялото силно по време на дългия път. Има една тема, за която рядко се говори красиво, но е важна. Личната хигиена. Аполо разчиташе на найлонови торбички, което беше меко казано дискомфортно. Орион е оборудван с модерна, универсална система за управление на отпадъците. Тя е компактна, чиста и безшумна. Осигурява уединение и хигиена на ниво, което премахва всеки стрес. Дори тези малки детайли са проектирани за пълно спокойствие. Пътят обратно към дома. След като обиколят Луната, гравитацията им помага да се засилят обратно към Земята. Това е фаза на така нареченото спускане по инерция. Системите за автономна навигация на Орион следят звездите. Корабът сам намира пътя си чрез камери, които разпознават съзвездията. Древните мореплаватели използваха звездите. Днес корабът прави същото,
докато екипажът може просто да си почива и да гледа как Земята расте. Наближава най-критичният момент – завръщането в атмосферата. Аполо влизаше директно, създавайки огромно натоварване върху топлинния щит и екипажа. Артемис 2 ще използва маневра, наречена скачащо завръщане. Сякаш хвърляте камъче върху повърхността на езеро. Корабът ще влезе в атмосферата, ще се отласне леко нагоре, за да се охлади, и чак тогава ще се потопи окончателно, плавно и контролирано. Това скачащо завръщане има огромен ефект върху тялото. При директно влизане гравитационните сили мачкат астронавтите. С скачащата маневра на Орион натоварването е разделено на два по-малки етапа. Усещането не е на смазваща тежест, а на силна, но поносима прегръдка. Топлината отвън достига 1000 градуси. Плазмата свети в розово или лаво около прозорците, но вътре остава прохладно. Плазмата създава визуално шоу. През прозорците астронавтите няма да виждат чернотата на космоса. Те ще бъдат обгърнати от река от огън. Сини, зелени и оранжеви искри ще танцуват по стъклата. Това е енергията на скоростта, която се превръща в светлина. И въпреки тази огнена буря отвън, специалният топлинен щит на Орион запазва сърцевината сигурна. Огънят навън е просто красива илюзия за тези вътре. И накрая – приводняването. Парашутите се отварят. 3 огромни купола се разпъват в синьото небе. Ударът във водата на океана е смекчен. Аполо астронавтите трябваше да чакат с часове в задушни капсули, клатейки се по вълните. В Орион системата за охлаждане продължава да работи. Корабът се стабилизира автоматично. Екипажът просто изчаква спасителните екипи, дишайки прохладен въздух, докато слуша нежния плясък на океанските вълни. Те са у дома. Нашето пътешествие сред звездите доближава своя край. Заедно видяхме как Артемис 2 ще пренапише правилата на космическите полети. От тишината на дигиталната кабина, през комфорта на съвременните технологии, до най-далечната точка зад Луната. Астронавтите от програмата Аполо ни показаха, че това е физически възможно. Те проправиха пътя. Но екипажът на Артемис ще ни покаже как можем да останем там. Как да живеем в космоса в хармония. Космосът е безкрайно красив, дълбок и спокоен. Той ни учи на смирение и ни напомня, че сме част от нещо много, много по-голямо от нас самите. Благодаря ви, че пътувахте с мен днес в този необятен океан от звезди. Надявам се, че този разказ ви е донесъл нужното спокойствие и вдъхновение за нови мечти. А сега бих искал да ви попитам. Ако имахте шанса да погледнете Земята от орбитата на Луната, за какво бихте си помислили в онзи миг на абсолютна тишина? Споделете мислите си в коментарите. И до нови срещи! Там сред звездите.